ще правим предизвикателство, кой ще хване повече риба и ще напълним този аквариум с всички морски представители от Черно море. Така че оставете до края да видим кой ще хване най-много видове риба. Аз ще хвана повече от тебе. Да бе, аз вече те спуках, аз вече хванах това видо. Верно е, още преди да сме почнали. Два рака. Какво хвана? Два рака, единия пустинник, другия го върнах, беше от уния. А, не се брои, защото не е в аквариума. Всичко се брои в аквариума, което трябва да го покажеш в аквариума. Очаквайте до края да видите колко видове риба ще хванеме, а който преброи всички видове риба и познае точно колко са, ще спечели силикони Ников. В това предизвикателство аз ще ловя на силикони и на изкуствени примамки, а Боби и майка му ще ловят на стръв. На колко години си? На 4. На 4 години и виж каква голяма врана си хвана. Борис, разкажи какво си хванал в аквариума. Хванах морска лястовица. И се оказа, че е много рядък вид с тия перки направо. Дали това наистина е морска лястовица, Боби? С тия големи перки мая е морска лястовица. Няма друго какво да, само че е бебенце. Пишете долу в коментарите дали това наистина е морска лястовица. Според мен с тези перки няма друго какво да е, но все пак ако някой знае, да пише. Да. Боби, а тази сребриста рибка каква е, която си хванал? Тая бурката... Това е най-бързата риба на плаж. Тичах, пребивах се, за да я залва. Чак се прибих, ако искат ще ти покажа моята рана. Страшна голяма рана си направил. Тук също. Браво. И успя да я хванеш, обаче със скеп. Това е атерина, значи си хванал два вида до тук. Броиме два за теб, 2-0 за тебе. 3-0 с морската лястовица. Имаш 3-0 с рак пустинник, добре. Значи имаш платерина, рак пустинник и морска лястовица. Пускай помпата, Боби, така че рибите да са живи до края на видеото. Борисе, показвам ти само веднъж как се закачва блатен червей. Сложил съм ви малка кука, така че да може да хванете абсолютно всички видове риба. Ясно? Кажи да, капитане. Да, капитан. Готов си. Ето така ще го скъсам наполовина. Давам ти много хубава въдица, скъпа. Не я пази, не я чупи. Тоест пази я и не я чупи. И не стъпвай върху нея. Ясно? Защото ти каза, не я пази, не я чупи. Пишете в коментарите дали ще щупи Рокет Форс до края на видеото. Чакай първо да видим дали ще хванем изобщо. Боби, хванахме. Какво хванах? Ала, вер! Ей, Боби, каква е тая риба? Гръцката. Ей, от тея дето ги има гръцки. Една точка за нас. Добре, сега махни кукито. А, аз да я ви махна. Аз още не съм вързал, не сте чест. Лупа, сега ще ви покажем тая рибка. Ето я рибката. Пълно е в Гърция с такива черни рибки. Не знам как се казват, пишете долу в коментарите. Боби, как се казват според тебе, знаеш ли ти? Не знам. И как им викаш? Гръцки рибки? Да, но много ми прилича на цихлида. Да, подобна е на цихлидата, но е много красива. Супер е рибката с двойна цепната опашка, много красива. Това отзад му е раницата, направих му е специално за море. Пич фишинг Борис, да не си я губи. Супер е рибката, много красива. Пишете ми как се казва според вас. Все повече видове от Гърция идват тук в България, да се надяваме да дойдат и октоподите. Вече са залагани и групери. Ей, още не съм хвърлил. Боби, ти ли си наред? Да, съм. Вие се редувате на риба. Засичай, Боби, преди да въртиш. Първо засичаш. А! И Боби хвана. Браво, бе, Боби. Това не е цихлията. Това е същия вид. А, да, това е същия вид. И не е ли да я пуснем в аквариум? Да. Браво. Супер добре си я забил. Няма да я нараним. Ето я и втората. Морската лястовица трябва да я пуснем още тая вечер. Що бе? Е как що, защото е защитен вид и ще умре. Аз съм си я заловил, ти не си я заловил. Нали знаеш кой решава? Той с който има пари решава. Ти като нямаш пари, какво ще решиш бе? Щом нямаш пари, какво ще решиш ти бе? Ама ти като не си я ловил, какво ще решиш, ако не ти беше синът? Точно така, и ти си прав, имаш право, като държи вкус. Какво хвана, Боби? Попче бе! Не е попче. Куче, дай. Леко ще ми щупиш въйцата, тая е голяма. Давай. Браво, това е голямо. Пускай го да плува. Пускам го, ама го вадим, защото е голямо. Пускай. Ще направи беля на другите. Видиш ли какво направи? Да. Айде, и майка ти хвана. Какво хвана? Тая вече не се бои. Тая ви е трета такава. Да, тая я връщам. Какво хвана, Боби, от тия малките черните гръцките? Да. Не се брои, стига ви то. Хванаме, Боби. Рак. Браво. Тука. Браво, да. Това е още един вид, който си хванал, ама аз имам такъв вид. Сме на едно това на едно. Това е първия вид. Пусни го в аквариума да го разгледам. Какво хванаме, Боби? Пустинни крака, докато ти си приготвяш въдиците. Спуках те. Ти, Боби, какво хвана? Нов вид с карина. Ей, ти ме разби с видове, бе, тати, ама малко пак и ти играеш нечестно. Чакай, стой, не! Това е водата ми, бе. Добре, хвана нов вид.
Добре, брои ти се, не знам вече на колко вида си хората да кажете. Твоя съотборник те изостави. Ще се наложи да се слагам сама червей. Отивам за врана и една врана е 10 точки. Ставям ги, защото иначе няма да хвана никога нищо. Така че идвам тука да пробваме за големите. Идох и такива риби. Верно ли? Да бе. Айде хвани ги. Няма, не мама не иска и се дръвче. Идвай. Айде давай, аз се лова тука. Батко! Удари! Врана, врана! Вранчок, вранчок! Не бе! Скорпит, ама грозен и дебел! Боби! Хванах го! Сафрит, нямате такъв вид! Аз имам скорпит! Браво бе! Сафритче! Пускам го, виж какъв голям скорпит! Виж на какъв силикон го хванах! Може ли да махнем кучето и да го сложим в скорпида? Ще сложим скорпида, как? Само че много внимавай! Плете ли се? Гледай го как пипа скорпида! Сега ще видиш! За малко! Хванах само една риба, но доста дърпаше и много и се изкефих. Ето ги тези силикони, които ви обяснявам постоянно за тях. Никои, които са непробиваеми от зъбите. Въобще не могат да се скъсат. Вижте колко много се опъва това нещо. И е идеално за тези риби, защото те принципно късат опашките. Хванал се е много здраво и ето го силикончето с грама глава и с рокмастера. Въдица създадена специално за силикони. Сега го пускаме при другите видове. Хоп! Прилича на груперче. А Боби хвана сафритче. След малко ще трябва да пуснем рибите обаче. Не. Ти не бъркаш вътре, нали знаеш? Да, аз не бъркам. Просто ти само ще извадиш кучето и точка. Само добре. Това. И не бъркаш повече. Okay. И нищо няма да пускаме. Само okay. Това. Добре, айде точка. Продължаваме играта. Давай. Да, продължаваме. Какво хвана? Дай да го видим. Дай насам. Ева да видиш какво съм направил аз. Виж, светещ аквариум. Вижте черните. Познаваш ли ги? Не. С гръцките. Тия са от Гръция. Това са фриц, нали? Да, това са фриц. Ето може да видите нашия морски аквариум, който наловихме за един час. Време е да връщаме рибите обратно. Боби, ти ако искаш да вземе. Имаш право на две. Взимаме тия трите, и не утре да ги връщаме. Взимаме и морската ластовица. И ако може, тук да се прибих. Молот. Добре, айде. Какво хвана, Боби? Още два рака. Един е избяга човек. Дай да го върна. Да, ти аз си направи пръста така. За устата му ли? Връщай. Още един вид мида, но мидата може да ти изяде лястовицата. Тие трите ли искаш? Три и лястовицата четири. Добре, айде, дядя. Я да видим, това врана ли е? Не, скорпита, ама хубаво. Стига ме. Майко! Да, чакай, дай насам, дай насам. Не, Боби, пази се. Дай, пази се. Пази се, че това ще перне. Чакай, пази. Леле, това е трофея. Хубаво, той има и рак. Я да видим. Много е голям. Има рач. Право го е взел със се рак. Ето. Ето, това го изплю. Браво. Верно показах как става. Ния. Да, браво. Жена, гледай ти какво плащаш, експерта, виж жената, брат. Добре. Ама поне това ще ми бъде за аквариума и дал. Ще го вземем това. Искаш, не искаш. Това си е цяло груперче. Ей, как се наеш. Здравейте, хора, са хванахме. Жената хвана най-огромния скрупит. Каката хвана най-огромния скрупит. И ни засрами. Да, пък специалиста тук хвана такова скупич. Ау, справо в емоциите. Право в емоциите видиш това. Боби, айде, стига хваща раци да тръгваме. Отиваме на вечеря. Айде, снимам те. Какво хвана? Я дигни, Боби. Рак. Браво, айде, стига хваща раци, ами да ходим да вечеряме. Айде. Пускай го. Утре пасаж. Ще продължим, нали? Да, обаче тук, защото тук са вечерта, събират милиони пасажи. Точно преди да се тръгнем, да. Ние, пък и плюс това хванахме и такова миничко скрупитче, така че... Да. Повярвайте ми, я ще да бъде. Я да видим тук. Рая за сафридите. Тук ще ги смажем. Байдро! Фу това! Боби, ти мене уважаваш ли? Ами! Аз тебе те уважавам. Ама ако ми щупиш и седнеш на въдицата, няма да те уважавам. Добре, аз съм
работа и че се е това скорпитчето. Заради скорпитчето ме уважаваш? Да. Аз тебе, че ми хвана платерина за деня на бащата. Там има един рак, дето гърдам. Може и да има и някакви риби. Ще пробваме. Мога да има някой голям скорпит тук. Освен кенчетата. Както и да е, а сега ще търсиме врани. Огромни врани сме дошли тук. На Китен да се надяваме, че ще успеем да хванаме нещо гигантско и да ви покажем тази рядка риба. Аз ги почвам. А, хвана ли е? Кажи честно. Нарачето. Нарачето. Ма куче ли беше? Куче. Гигантско. Тък му дойдохме и ни посрещна делфин. Къде е делфина, бе? Нашия. Излезна делфина, ма нещо се покри. Ще се опитам да ви го покажа, ако излезе пак. Все по-странни риби се хващат в нашето Черно море. Групери, смариди, гръцките костури. Въобще нашето море се променя корено и сега ще се опитам да ви покажа максимално много видове, които идват и които вече са тук, а не сте виждали. Така че останете до края, ще бъде адски интересно. Ще ви минеме вид по вид и ще спечелите подбор на силикони и никога, ако преброите точно колко вида риба сме хванали. Силикончето малкото грам не го отразиха тия кучета, като фърлих рачето на Нико и всичките кучета се събрах, включително и един рак. А от силикончето не го харесаха, а това се събраха 4-5 кучета на него. Много интересно. Топ! Ето, рак на рачето. Защипа го. Тие са канибали. Ето ги канибали хора, броима го за вид. Рак на рачето. Веднага го ковна. Айде отиваме към сериозния риболов там при момчетата, но ми беше интересно. Първо се събраха кучетата, после и рак на рак. Скивай нашия. На рака ли бе, рак? На рака. Я, ламе сниме. Его е, рачето на силикона на рака на Нико. Ето хора, направих сефтето на рачето на Нико. Веднага го видя батко му рак и го защипа. Захлупи го веднага на секундата с малкото раче. Направих сефтето и на рачето. Ето това е женски рак. Разбира се, по опашката ми казаха, на мъжките били тънки, на женските са големи. Така че го пускаме този женски рак и продължаваме към сериозния риболов. Ей, как ме фана за ноката, гледай бе! Сега ще му дам възможност да си ми го върне, като ме ощипе. Да видим дали боли. Пускай ме, куче! Ето, не мислите, че фейквам. Викаш големия, ще щупи. Отиваме тук да видим какво се случва. Да, его делфина пак се показва. Къде отида? Там ли са рибите? Браво, бе! Та австралийска ли е? Чакай, идвам! Леко. Стой, бе! Стой, изкарвам, идвам! Браво, бе, машина, като това с нощ. Ей, браво! Е, това е. На какво ти удари? На тия морски. Ай! На Рокмастърч. Ей, това красавец. Имаме скорпит. Я дай го видим. Покажи го на камерата. Ето го скорпитчето. Вече такъв вид имаме, така че трябва да хванем още нещо. Това на какво ти удари? Не знам как се казва. А, тия японски. Да. Но са много хубави, между другото имам страшно много видово разнообразие на тях. Имитират блатния червей. Да, зеления. Подобен. Е, това много удря на него, а и тия са овкусени. И сега ще ви покажем, показахме ви рака как щипе, сега ще ви покажем скорпида как. Дръж здрав! Как боли от скорпит! Не пробвай! Не бе, аз върху тебе! Тебе, деца, вика, ти имаш такова имунитет! Дръж го тоя гад да не ни... Ето как изглежда и въйцата, с която ловиме. Рокмастър съм аз и той. Машина, верно си каза, че на тия ще хване и хвана. То е ясно. То... Аз съм най-добрите силикони иначе за море. Просто съм ги тесал на всякакви видове, буквално. А въдичката? Защото тия имаш по-отдавна, отколкото аз. Бетон. А? Прекрасна. Чувства се всичко по дъното. А тя си е специално за силикони, да. Тачо. Да. Абсолютно. Цар си, бе. Риба ли е? Да. Ема ти си с някаква яка въдица. Да. Починаха скорпидаци. Ема как тръгна да пада слънцето, човек, и починах. Скорпит ли е? Ай, батко, направо с тоя рокмастър го извадих на водниски. Готов съм за враните. Какво викаш, да ме удари една да ми скъса? Аз за нея съм приготвил штукарката 7.28. Светли, ела, снимаме клип, бе!
Е, да видим като ни бодне двамата, кой ще вика повече. Да, и тия сафриди, скорпиди, че ги събирам. Е, там в она, е, там в она е дупка. Зарибяваш? Да, зарибявам, да долу си ги фана от... Врана ли хвана? Почват удари. Не е ли? Скорпит и ти, поедър. О, то е добър. Браво, е, това е скорпидак. Ей, я го дай то обавец. Е, то е попак. Хванахме една от най-отровните риби и се втосахме силикона на Нико блатния червей. Само вижте да видите колко издържа. Опъваме го около метър и няма късане. Невероятен, особено за морски риболов, където рибите късат яко. Айде сега да връщаме рибката обратно и много внимателно трябва да го откачите, защото бодне ли ви, ще ревете. Получи се мазало от скорпиди, аз толкова много не съм виждал. Вадят се един след друг, докато снимаме, се хванаха, хванахме един голям, но колегите го пуснаха. Той е най-дребния, който сме хващали до момента. Е, тук ние докато снимаме, колегите ги пукат. Я? Оооо, Дон Попацио, кажи чест, ти звера. Е, то поне не е отровен. Его, Дон Попацио, огромен попак. Ой, шамар. Да го покажа на малкия. Хора, ето ви за какво попче става на въпрос. То е като бас. Вижте го какъв тукмак. Огромен. Нямаме метър, ама... Оп. Имаш ли метър? Имам, разбира се. Те, и това как ще ми падне на ръката. Ай, то е топ. 25 санта попак. Тлъст попак 25. Това е литмус. Другото е стрингел, по-малкото. Не бе, лихнуса от уния грозните. Това не е лихнус, нали? Не е лихнус, бе, човек. Това си е тия обикновените попаци. Е, кадъната не е това, бе. Кадъната е, пак е черна, ама е малко по-различна, по-тъпа в муцунното. Не, виж шарката какво е. Лихнуса, главата му е триъгълна, плоска. И тялото му е по-не толкова тлъст, а не е на глава. Метай, бе, метай! Метай, че нещо ги подгони яко. Ап! Даже нещо удари на това. Да, бе, силикона още не беше пропаднал. Епа, свърли в джуру. Е, там са, гледай как подскачат, брат. Тука са, тука са. Леферчовци. Приключи, момчета. Слава игра, трябваше да си служил лолкъра. Значи как имаше 20 човека тука, само гледайте, всичко презарежда лолкър и ще отблезна лефера. Тия не им се повърва. Я гледай па това верно. Сайлната сасване на момент. Гледай са. Изтръпна ли бе, изтръпна ли бе? Матко, засеко го отдолу под линията, направо се подсече. Изгърмява. Да бе, толкова ставаше така. Абе, аз знам, че не става. Викаш прекалена хубава и си. Нищо, гледай сега, трябва. Мисля, че съм те записал как подскочи. Ти удари, бе. Кажи чест. Аз го видях как се откачи. Подземе и... Кажи, бе. Да, бе. Е, бас филма. Слави лолкърче, бе, нашия. Е, аз съм дошил за дънни риби. Мани ги тия лефери. Матко, как и се наостриха всички и почнаха да превързат. Не, удари ме, знаеш как ме взе. Да, бе, аз видях кръга как се откачи. Ай, ама големия скорпит, виж, оттам излезна, не от тук. Ей, лако ми, бе, лако ми за лефери. Светли ме наплаши, че има минокопи по 3 кила тука и съм взел щукарката. Да не ме забие в бунат. Е, сега отиваме в открити води. Времето е перфектно за врани, понеже е спокойно морето. Е, тук мисля, че ми е макса на мене, защото по-натам става много опасно. Не толкова, че ще паднете във водата, колкото ще си щупите главата. Айде, видим се. Е, ако бяхме хванали лефер, това щеше да е епично, хора. А делфина продължава да си е тука. Наистина красота, обаче от тука нямам телефон и не мога да го видите. Сложил съм ертерисите за тея врани тук. Се надявам, че натам рибите са по-големи. Щом не пищи. Врана ли е, бе? Ми дей, вик, скорпидакис. Леко ще ме... Ей, то чак за червен. Дебелак. За червен е нашки фрън, но давах да би искам. Ох, котио. С тумбаче. Хубавец. Браво, бе, разписа се. Пускам го. Да, да. Айде, какво може да ми почук? Е, как? Що тък, тък? Е, не гули лапа целото, става голема оставя. О, ето го! Тука е, бе! Само му забавих и веднага удари. О, е, бре! Батко, как да би това накрая? Ох, на котио, оп! Ао, какъв си будлив! Мини груперчи! Как го фащаш, бе, нашия? Ей, го, батко! Той ти си никой не се, където ми правих телефон. Да, бе, това е на никото, гледай. Това няма как да ти го скъсат, човек.
скиш. Мани, ти ми е и мек. Страхотен скорпидакис. Страшен кеф правят тия рибки, защото се дърпат много. Са, пускам те на три, не дай да се клатиш. Едно, две, три. Ай. Малко е... Има адреналин, нищо, че са малки. Като знаеш, че могат да изядат. Дека са тия врани, бе. Кво ги направи ти, бе, човек? Се, комета не риба. Пак скорпит. Ма на кво ги пукаш, бе? Някаква буба се. Ма бяла ли фа? Направо ги изкърти. Аз колко грама глава? Три. И себа банки. Да. Е, ма той е единствения хубав. Его, това е най-големия, който хванахме до момента. Вижте му тумбак. Он е предишния. По-голям ли беше, дето го хвана? Е, горе-долу същия разум. Молиш ли им се, светли? Молиш ли им се там? Молим се, ама няма. Риба? Е, един дребен да фанеш и ти да видиш какво ни е на нас. Значи тия силикони, къде ти казвам, къде ги... Тия никото нямат късане, човек. Японците, същата фирма прави цици. Нещо не ми ги виждат тия. Розовото за деня ли е, за нощта ли? Охо! Врана ли е? Айде! Адено да е врана! Май имаме врана, хора! Не е ли? Пак ли някакъв трофи скорпит? Ей! То си от тия твоите запазената марка, дебелаци. Оооо, бабачко. И да го видим какъв е грузник. Е, не, и по-дебели си ловил. То е фин, ама натреса е яко. Ама аз касах, то си такова, таковата. В тъмницата се и гледай мача са. Абе, стъмни за и почнаха за качките. Две метания, две късани. Хора, аз слагам е от тия джиговички на Owner, понеже стана много тъмно и сега ще ги нагреваме яката работа. Ето дори на тая камера мисля, че... гледай как се вижда. Направо човек е... сега ще ги убия, ще ги видят отдалеч. Ти така ме освети и мене, брат, че не виждам къде е хова. Светли! Едно е сигурно! Скандала с жените! Борисе, къде отиваме сега? Любиме риби и струва 3 лев. Остави го, не го плаши. Колко се е крилото, тате? Трябва да преместим някъде на другаде, защото иначе тук ще умре. Чакай да му сложим вода. Как му се щупи от това? Пие, пие. Остави го, остави го. Остави го да пие. Много е жаден, тате. Много е жаден. Не, остави го, той ще си го взема, остави го, защото ще клоци. Борис, ще ходим ли до вечера за риба? Не, намерих най-сетне мито. Да, ще ходим за риба, обаче със семейството си, защото не ходи със семейството си и си си пробелил планина. Те, че един батко хлапна скорпида много силно и го умори още на първата минута. Така, да че... не ходя с приятели за риба. Да, иди със семейството си, защото аз пък хванах морска ластница. Писахме в дивите животни, дано има някой с кола наблизо, който да може да помогне на Гларуса, защото беше тотал щета кривото. Чак се облегна на него и все едно сърфира. Да, пуснахме вода, пуснахме всичко, би трябвало да се оправи. Само да не си разлее водата. За трети път. За трети. Малко чиф, но залових още един вид, понеже с силиконите е трудно да се плаща видово в разнообразие. Сега ще ви го покажа. Пясъчно попче. От пясъка може и да не го видите. А, то се зарови се в пясъка, Борисе. Ето го пясъчното попче, точно в десена му е на пясъка, като хамелеоне. Гледайте, хоп, и изчезва. Слива се с пясък. Айде още един вид за мен. Боби, какво хвана? Това е още един вид. Гледай, почва. Леле. Гледай. Рали, ама да видиш. Мамо, изтис. Почнаха. Леле, като извънземни са. Гледай как се заравят. Не е истина просто. А, това е яко. А, Боби. Да. И изчезват. Все едно ги няма. И стана за секунди. Да. Много яко. За първи път и аз виждам как миди се заравят. Секунди, гледайте. Хоп. Това беше бързо. Пишете долу в коментарите как се казват тези миди, ако знаете техния вид. Тая не се брои за вид, защото е мравка, но може да направим такъв клип и за насекоми.
Ей, Боби, тя е месоядна. Налази ти шунка. Хора, хванахме едно. Ето тая боболечка, която се заравя просто за секунди в пясъка и не може да я видите. Пишете долу в коментарите каква е според вас. Със сигурност е хищна и вижте как застава и може би така ловува. Заровено в пясък. Сега ще ви покажа колко бързо се заравя това нещо. Хоп! Беше най-странната боболечка, която съм виждал. Да, бе. И беше хищна, аж как мога хапа. Не ми, силно стима. Ама, тати, аба, това дори учените могат да го обяснят и може да бъде отровно. Така че трябва да отидем на пълни цели някъде. Това беше пустинен кърлеж. Ама, не смуча кръв. Ей, нас ни казаха на кой камък кълве, бе, тати, ама трябва да се сетя. Аз тук ли? На определен камък. На определена личност ми казаха, че кълве, виж, тук има и Ванга. Много яко изкуство. Ето Винсент Ван Гог ли е това? Да, яко, а? Ядко сте, виж, само известни личности. Ей, Лучано Павароти, знаеш ли кой е той? Един от най-великите оперни певци. Я да видим ти дали ще познаеш някой, а? Леле, много са, бе, тати. Ти Васил Левски ли искаш? Да. Има и българи, да. Е, има и Милен Цветков. Браво. Много яка морска изложба. Това е Джон Атанасов. Ето има абсолютно всяк много готино изкуство тук на камера. Тодор Колев Борис. Ето и Стефан Данаилов. Ето ги българските тати. Да, ето вече ти ги познаваш. И Хана Спарух. Чакай, Боби! Гледай да не се пребиеш, бе! Върз, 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 пари да се хвани децата. Браво! Кефал! Браво! С розовата въдица. Браво, браво. Малки кефалчета, браво. Я и хамсик. И той е най-големия, браво. Това е рибата, която търсим. Главата ѝ е колкото ръката ни. Огромен скорпит или по-скоро май гигантско попче. Огромно гигантско попче е това. Сигурно е хващано навътре с мрежи. Това е тая риба. Но куче, кое трябва да махнеш куката, разбираш ли ме? Един вид ли? Я да го видя. Не е сафрит. Верно, не е сафрит, я. Ей, браво! Нов вид, браво! Още един вид за тебе. Дай да покажи го на майка ти. Хванахме нов вид! Я да видя, брана. Моле, верно, човек. Ехе, ти ли я хвана? Да. Майко! Добре. Човече! Браво, бе! Ние ходиме на китен, я да видя. Ехе, е, тя още жива, бе. Браво, на колко години си? На 4. На 4 години и виж каква голяма врана си хвана. А тя получи ли? Не, няма. Леле, браво, бе! Браво на тебе! Шампион си ти! Това ме е втората! Браво, браво! Гледай на какво удари, а? Не гледай на какъв голям силикон. Да. Ето, това беше сигнала, че и аз хванах нов вид риба, понеже рядко ми се случва. Това може би се пада към тревисто попче или някакво друго. Пишете в коментарите, ако знаете точно какво попче. Борис ми го отнема, аз продължавам с ето е Ертерис. Вътре съм го назобил с гел. Така че да е по-апетит. И вижте какъв е монтажа. G-Creek с офсет на кука, за да не късам. Търпат се много яко. Ето ги дънните риби. Само падна вечерта и веднага тръгнах. Скорпиди. Чакай, и отстрани има шипо. И го стискаш здраво. Ето го скорпит. Ето го така наречения скорпит, който търсехме. В Хърватска хванахме много по-голям. Хванахме най-отровната риба. Ето тук може да се видят шиповете на тая отровна риба. Боби, не може да го сложи в шишето. Да опитаме. Ударил ли те е тебе с шиповете? Буцкал ли те? Да. Ело, обяснявай тук пред камера. И реално чувството е се едно, някой ти забива отверка в пръста и почва да върти. Страшна болка. Стига, бе. Колко време? Ми. Часове. Боби, дай си пръста. Достатъчно. Дай си пръста. Гледай, искаш пръста. Да мрази. Обаче не мога да те вкара. Не мисля, че мога да те вкара в болница. Драко освен ако не си алергичен. И Звездоброя също е отровен. И Звездоброя ли? Да. Ето ги шипове. И сега ще опитам да сложим шишето, нали? Как ще го сложиш в шишето, като виж каква му е глава? В капачката, бе. В капачката. Не можеш. Първо перката, задната перка за почти бе човек. За децата всичко ето, е хоп, възможно. Не става. Главата му е, виж тя главата му е колко шишето. Край. Много е голям. Боби много иска да го вземе това скорпитче, много е яко. Страхотно се в те.
тука на рокмастера. Кумбев ми донесе късмет с пристигането и удари като падна вечерта. Е, това е една от най-отровните риби на Черно море. Ще се опитаме да хванеме и другите още по-странни дънни риби. А ти какво каза, че има вече и групери в Черно море? Има. Ело, ело. Има. Кой е хванал групер? Един мой приятел, Анастас Стоянов. Колко голям? Малко групер, че е такова. Значи идва тук. Идва. А то преди години е имало групери в България. Ами не, отскоро са. Не, става въпрос 40-те, 30-те. Съм гледал снимки. Не знам, и на тун. Тогава вече не знам. Обаче отскоро идват много инвазивни видове от Гърция. Дори и тия черните рибки. Боби, дай да ги покажем черните рибки. Да, ама преди ги нямаше. Види, инвазивни риби. Ето го скорпида. Интересна G-глава на Owner. Вижте в каква форма е. И едно силиконче също на Owner. Много готини рок. Всичко е рок. И там е и рок инфорса, който Боби лови с него. Е, супер. Първата рибка е факт. Севтето на новата въдица. Only this place. Yeah, everywhere. But this one hurts a lot. But it's eatable. It's delicious. И хапка е като умрел даже. Нали? Да. Факт. Айде, връщаме го обратно. Ей, това е куче. Бебе куче. Бебе куче. Да, бебе куче си хвана. Вау, моля да го взема. Е, това може и да може. Я го сложи в шишето. Ай, това може и да оцеле. Не го пипай с ръце. Това е май още един нов вид. Добавяш още един вид. Вие сте вече не знам колко вида, над 10 вида. Браво, Боби, още един вид. Знаете ли какво е грешката на рибарите? Че те не откачат да снимат и рибата умира докато снимат. Малъка вече знае. Още един вид за вас. Единственият вид, който не бяхте. Хваща ли сега го хване? Скорпид. Боби, ти си хвана скорпид, бе. Айде, откачи си го сам. Що? Какво? Нямаха сам. Дай на мен. Внимавай, не да ме го забучиш в ръка. То, нали искаш да усетиш болката? Скорпиче, скорпиче. Вече не знам, сигурно си на 10-15 вида вече. Не. Сега ще му дам да ме вода. Ще му дам. Не. Хващам го за шиповете. Си прави шеги. Ако те обуде... И тук съм шиповете. Що хващате отровни риби? Ви единствения вид, който само аз бях хванал. Връщаме ли го там? Да, връщаме го. Да. Ето гледай морето. Какво е красиво. Да, верно, най-голямата, браво. Шампион си. Аз съм хватал такива дълги риби. Заргани ли? Не, други. Да, а врани? Не, да. Я да видя, първата морска риба и то врана. Дойде с водораслици. Супер, бе, човек. Браво. Късмет си ми. Да. Ти си човека, който ме запали, даже тая вариска от Twitch Fishing Shop-а. Така ли? Да, при мамката е Twitch Fishing Shop-а. Първата морска риба. Първата морска риба, вран. И то ряд. Значи не си фащал нито сапит, нито поп. Това ми е първата морска риба. Да. Ти си виновника. Браво, бе, браво. Къде я хвана? Е, отсреща точно на плиткажа. То може би дали има и метър и половина, няма и метър. И там на плитко. Да. Боби, ела да видиш врана. Третата земята ми и даже мисля, че влезе в водорасът и излезе с водорасът. Това е да стартираш първата ти морска риба да е врана. Е, това е късмет. Браво. Дръж я здраво. Браво. Бобката ли ти ги прати? Да, но ти ми звънна. Звънна, че нямаш и тази макаря, която да. Аз искам. Е, това е било отдавна. Еми, преди година и половина. Аз тогава за първи път, това ми е първата варица от теб за изкуствена примамка, примамкица. Браво, така, браво, че, браво. Така че късмет голям. Верно е късмет, браво на те. Е, видя ли? Е, запомняш се. Е, да. Това е най-големия за тая вечер, който е хващан, а? Да. Браво. Как го хвана? Еми, откачих от камък и това и тръгнах, вдигам по точно от последната кухичка и го хванах. Браво. Супер. Това дали ще успее да ме жилне? Да, то ще успее, стой. Ето го скорпида удари на ето силикон на Owner. Със светещата глава. Не е това, което търсим, но пак е рибенца. Деца вика, детето ги хваща по-големи. И силикончета, които ползвам, ще оставя линк за тях в коментарите, както и за главите. Вижте, тая е доста специфична. Още един скорпит. Направо ги сцепвам. Хубаво са скорпидаци. Айде, сплескай го.
хвачам. Та ти се хваща с крупида. Опа, бучанка. Ей, то е много грозно. Как ти грозно? Грозник целият са шипор. Три мятания, три скорпида. Всяко видео е скорпидч. Това е малко по-живичко. Отново на силикончето на Лунар. Ей, това с тая джиглава, светещата. Това ги убива. Айде да го връщаме обратно. Супер скорпидч. Още един вид към Боби и Рали. Това е сигурно име над 15 вида вече са хванали. Аз за съжаление съм още на 2-3. Бройте и ще спечелите силикони. Познайте до сега колко са. Не знам дали сте успели да ги преброите. Бързо, че! Срите го, срите го! Не. Чакай, хвана го! Е, това е конощ. Е, това е конощ. Така наречено попово пръсе. За първи път да го видиш. Са, риба ли да гледаме? Попово прасе ли? Това за първи път ли го виждаш, тати? А, не, видях едно умрял попово прасе. Да, заради това исках да ти го покажа. С това се лови сом. Ето, гледай го колко е голям. Хващай го, бе, хващай го. Нали не хапи на жив. Е, съсед ти е с това рови земята, виждаш ли? Да, може ли да си го вземем? Е, за какво ти е? Е, да си го живорка. Вземи си го. Добре. Майка ти не дава. То живее и в кутия. Идеално е за сом. Копае картофите. Поповото прасе не се брои за вид. Говориме само за от морето. Моли да го вземем, плиз. Не знам, питай майка ти. Тя не иска, защото яде картофи и тя не иска. Гледай сега как се роди. Гледай. Как виж ли се как роди? Се роди? А, видя ли как се зароди? Да. И така яде картофите. Ей, скорпит ли? Браво, бе! Ех, това как се превърта. Я дръж ловото, Борисе. Хоп! Ех, как се размърда. Еми е така. Най-големите са най-опасни. Най-шава. Виж, що дърпа повече от другите. Браво, бе! Какво ги направихте тия скорпиди, бе? Един след друг. Връщаме го и това скорпитчо. Ей, искам да го изям! Искаш ли? Ето, моц! Какво е това, Боби? Не е скорпит това. Куче. Я дай. То вид го имате вече, не се брои. И то голямо куче. Не. Скорпит е това, не е куче. Куче. Не. Куче. Ау! Ама хапе. Изкарах го. Какво е това? Попче, куче. Куче. И аз имам... Ей, как ме захапа, гледай. Гледай как ме захапа. И аз имам едно куче. Най-накрая хванах и аз куче. Да добавя още един вид, освен скорпида. Така си е рибката, игрива си и закача на него. Супер куче. Ако те захапе, боли ли? Пробай да не боли толкова много. Айде, айде. Не искам. Е, страхливец. Не! Пъзлю, давай, няма ще те да заболи. Давай бе, няма. Пак ли скорпид? Вие ги разцепихте тия скорпиди. Е, да, ама то е затворил устата лошо. Отвори устата, бе, скорпидак. Не. Ето го с главата на Лунар и с силикончето на Лунар за сафрит. Като не искат сафридите, ловиме скорпидите. Това чак и аванс, че не признавам. Его е, топанина. Това от хубавите тук, груперски. Той вечерта съм си го фащал и друг път топалката. Разцепвация. Попче, скорпитче, ред попреп, скорпит. Абе аз чу. Ена това е главичка. Боби! Още един вид. Това е това? Рапан? Виж какво е? Рапан, обаче жив и удари. Виж колко бавно съм бъдал силикона. Така че още един вид за мен. Ето има разкаля. Абе това е попче. А, верно, да. Айде, връщай. Чай. Айде, Боби, прибирам се. Ще сходим ли до басейна за лека нож? Я нужда. Не иска да се къпем вече. Дори и вълнички няма тук. Кажи сега, какво си видял във водата? 100 000 пясъчни риби, а ти се стоиш. И какво правя? Плуват, какво правят? Не, аз какво правя? Лежиш. Ей, моля, и се консолидираш. Айде! Виждай, опитай да се стопопче. Ето! И ти ли хвана? Да, ето ви пясъчни. Няма вид, който ти да си изобил, а ние ти обиме всичките видове. Верно, и скорпит хванах. Да. И сме за 3 хвана, 4.
три такива и обаче аз хванах с га едно попче, отивам за още три. Стъпте на три. Още рак. Я да видя. Ясчен рак. Гъпе това вид, сега си го измисля. Ето го, виж. Ето. Измисли си го. А, Трапс. Верно, да. То, рак такъв цвят не сме хващали за сега, той е друг предполага. Добре, брои се. Нов вид за Боби. Още един, пореден. Вече сигурно имаш над 20 вида. Не е от този тъмния черния, който и аз съм хващал и ти. Връщай го обратно. Не, да видя. Черница. Това е за спръх идеала, точно такива силиконките на Ник. Рапара на кисъл брои, брои се рапара на мира. Слагаме червено хиксче. Големите стилите и другите. Дай скаридата на момчета. Дай ли е на момчета? Не, ги хвана вчера скаридата, същото от един вид са. Двамата на мене ще ви смачкам преди риболова, играме една джак. Опа! Ти си нечестник. Как съм нечестник? Първи удар. Опа! Три! Аз със вратаря, край! Няма да ви се дам изобщо. Давай! Шут, шут. Браво, Боби. Ти ще пази няколко шута, но ето. Ей, спаси! Не спасяваме! Ей! Така завършваме морското предизвикателство с кой ще хване най-много видове риба. Определено аз загубих, а Боби спечели! Йей! Точно така, ако това видео ви е харесало, искате да правим още такива семейни вида, напишете долу в коментарите, споделете и лайкнете. Ай!